Имах много сериозни надежди още тогава. Не знаех как точно ще стигна, но вървях много добре. Изведнъж започнаха едни болки в рамото. В началото беше от сорта на сега няма спирам да тренирам, защото ме боли рамото. Кой спира така? И продължих да тренирам, обаче с тренировките, които напредваха, болката ставаше толкова непоносима, че изведнъж просто не можех изобщо да тренирам. Шампион с медали, бизнесмен или просто обикновен човек, който обича спорта. Евгений преследва мечтата си от малък, а именно да стане като онези мъже с тяло на Олимп, но и с остър ум, който му трябва в бизнеса. Зад добро изглеждащо тяло след много голям набор от активности. Трябва една система, която е набор от много фактори. Тоест не само тренировки, не само диета. Вдъхновен от киносцена с участието на Джеки Чан, Евгений започва да се занимава с брейкденс още на 2-годишна възраст. В 11 клас обаче решава да тръгне в коренно друга посока – фитнес. Винаги съм гледал моделите за подражание, какво те правят. И тези, на които аз съм се възхищавал, не са се занимавали с брейкденс дългосрочен план. След множество тренировки в залата и както Евгений се изразява, преследване на мечтата, идва и тежка диагноза от лекарите. Един лекар каза, имаш частично разкъсване на ротаторен маншон. И аз стоя втрещен. И за мен това нещо е окей, давайте, оперирайте ме. Тогава разсъждах много емоционално. Имах 3-4 месеца без да тренирам, през които се обадиха други проблеми. Когато стоях може би толкова време на стол, започна да ме боли нон-стоп десния крак и горе в ляво от буквално врата, надолу трапеца, ръката бяха нон-стоп изтръпнали. След операция на рамото и посещение при невролог, той чува думите. И това е вече медианна, парамедианна дискова херния. Това е най-тежката патология, която може да има на гръбначния мозък. Първоначално се засмях със сълзи. Изтървам лист хартия от изследванията, които бяха направили, се навеждам да го взема и тя ми вика: не се навеждай толкова бързо, опасно. Следват месеци в депресия и четене. Четене на историите на тези хора, които служат за пример на Евгений. Хора, които са преминали през най-лошото, но въпреки всичко са постигнали целите си. 70-80% от болките на тялото, които изпитва и не са причинени от външна намеса. Външна намеса, да речем, някой те удари с бухалка. Това по всяка вероятност означава, че не трябва да се слага хирургическа намеса, както преносоноши. Някой да бърка външно, за да поправи. Най-вероятно е причинено от схванати мускули. И когато се обучавах с това, аз все едно си отварях очите все повече и повече и повече за проблемите, които съм имал. Защото дори проблема, който имах в рамото, не беше изобщо обвързан с самото рамо, а беше бицепсово сухожилие, което просто нямаше място за него. И чрез правилните упражнения и аз реално си възстанових това. Въпреки всяка трудност и болка, спортистът не се отказва, а по тежкия си път научава и ценен урок, че човек сам не може. Имах много сериозно его. И това, че трябва всичко аз да правя, self-made, така наречено. Но сега разбирам, че няма такова нещо като self-made. Все някой ти помага в нещо. Някой те дърпа за следващото стъпало. И да имаш възможността да черпиш познания от някой с 10-15 години по-напред от теб, от опит на гледна точка. Това е едно богатство, което малко хора осъзнават и използват и разчитат само на себе си. Гледаш назаде и ако си кажеш, да си бях дал малко повече. Смисъл, това чувство на да не си постигнал своя пълен потенциал, мисля, че е най-лошото нещо, което някой може да изпита.